Здравейте! След обед ще е топло с температури от 28 до 33 градуса. До края на деня над по-голямата част от страната ще остане слънчево. Над Рило-Родопската област и западните райони ще се развиват купести облаци, от които само на места ще превали и прегърми. Ще духа умерен източен вятър. Максималните температури ще бъдат между 28 и 33 градуса, в столицата 28. В черноморските ни курорти ще е слънчево и топло. Ще духа умерен вятър от изток, северо-изток, вълнението ще е слабо. Температурата на въздуха ще достига 27-29 градуса, на морската вода от 24 до 25. В Европа следобедни дъждове ще паднат на много места в централните и южни части от континента. Северо-западна Европа е обхваната от област на високо налягане и там ще е слънчево и сравнително топло. Вихър на северо-изток ще носи валежи в страните около Балтийско море, а заедно с антициклон над Великобритания ще насочва по-хладен въздух от север към Централна Европа. Затова и максималните температури там ще са под 25 градуса, а в останалата част от континента ще преобладават стойности от 27 до 32-33 градуса на Пиренеите и по-високи. Утре у нас ще е топло с летни превалявания след обед. През почивните дни ще е предимно слънчево с максимални температури около и над 30 градуса. В понеделник и вторник ще е по-хладно, а краткотрайни дъждове са възможни, главно в планините. Такава е нашата прогноза. Останете с Нова телевизия. От мен приятен следобед.